Здравейте, намираме се на пистата за драг рейсинг в Божурище, където най-яки от нас и най-едрия Ники Захариев ще се опита да играе на канадска борба с вятъра. За целта ще направим няколко опита с 50 км в час, с 60 км в час, с 80, 100 и накрая с 120. При тази скорост Ники Захариев ще излиза в движение, ще му монтираме една плоскост на ръката за по-голямо въздушно съпротивление и той ще се опитва да побеждава въздушната струя при тези различни скорости. Да видим кой е по-силен, вятъра или Ники Захариев. Естествено, че аз. Той иска ли питане? Не иска копане, никой не те е питал. Добре, аз 51-во. Стръгваме! Давай! Играй, компане! Трудно ли е? Да. Всъщност не е толкова трудно. Аз го надвивам вятър, ето надолу ми е ръката. Дай са, натискай! Добре, стоп, още малко. Дай! Още веднъж! 3 пъти го направих, изкълчих се. Успях, бе! Успях, 3 пъти го направих. Аз съм най-якия! Да, доста яко от твоя страна, значи. Давай! Значи да обобщиме. До сега Ники Захариев успя да победи вятър със скорост 50 км в час, 60 км в час, 80 км в час след това. Да. Последния беше 100 км в час. Ще направим и един последен опит с главоломните 120 км в час. Добре. Какво мислиш, че този път вятъра ще победи? Това е последният ни опит. При 100 успях, при 120 ще бъде още по-трудно на квадрат. В смисъл, спрямо предишното, което беше. Да, но мислиш, че ще успееш в крайна сметка? Да. Сега ще проверим това. Нашия колега Якия Ники Захариев успя да победи всички въздушни струи, включително и тази от 120 км в час. Ники, как се чувстваш, братле, като победител? Много добре. Това да успееш да победиш вятър си е успех. Ветрове! Добре, се смяташ ли, че трябва да се измисли нов олимпийски спорт, канадска борба с вятъра? Да, защо не? Так може съм първия. Пожелай нещо на всички хора, които те първо ще се захванат и ще почнат да тренират този нов спорт, канадската борба с вятъра. Пожелавам успех на бъдещите шампиони, които ще тръгнат да тренират този спорт, да вървят напред смело и това е. Аз съм по-як от вятъра! Вятъре, ти си слабак!